Здравейте! И днешното видео ще ви покажа нещо в YouTube. Така, забелязах нещо невероятно. Не, бати, идеш. Аз съм. Това е Славито, говори сега. Чакайте да си изтрекам ухото и продължавам. Търсим. Бе. Помогнете, хора. Чакайте, ще направя една кратка пауза и когато го намеря, ще ви го то обърках се, това е канал. Така, този канал има много един абонат от мен. Това е една моя приятелка. Да, ама снима без да иска, без звук, нищо. Да видим един клип. Ето и тук пише Кемис. Така, ето ми сега. Ще ви покажа нещо. Да го фейсбуквам. Да ви покажа един страхотен. Днеска ходихме в цирка. Сега снимам след цирка. Да, и двамата ходихме в цирка. Двамата със Славито. Сега ще ви покажем на камерата. Ето ни сега. Ето мен. Ето го и Славито. Ето го. Ходише и тати, и мама, и Леля и Ангел. И да, първо ходихме на един музей, където имаше едни истински змии. Да, отровни. Имаше една змия, дет беше с 5 черепа, значи, че е много отровна. Добре, няма да ви плаша повече, но това е истина. Сега ще ви покажа какво ни показаха в цирка. Едно колело на смъртта. Ма наистина. Първо да ви покажа снимките. Това е една полярна мечка. Един броненосец. Това е мечка Гризли. Това имаше и малки 3 тигрета. Ту имаше и горе. Така, тук имаше. Купихме си нослета. Ето го колелото на смъртта. Ето почна. Ей така. 6 мотора бяха. Ей в такова колело. Ама ще видите нещо невероятно. Няма да повярвате. Ето почнаха. Вижте как се въртят. Сега се въртят само 3. 3 не се въртят.
30 останаха. Имаме за них. Да. И сега почнаха и трети. Аз виках. О, да види. Знаете ли, що пуснах този клип? Защото ще видите що. Нали светнаха? Видяхте ли, че светнаха? Предишните клипове. Видяхте ли? Това аз го направих. Викнах. Добре. Сега гледаме да се славите. Също и ще ви покажа нещо. Да се направим след. Утре. Утре очаквайте един клип. Ако гледате дълъг този клип, можете вижте и второ, защото е последната. Ако не гледате дълъг ден. Добре, ето го беше клипа. Направихме си малко селфита с Славито. Ето тук направихме и видео. Искам селфи. Ето ще се направим една селфи. Бяла. Ето направихме си селфито. Ето го. Сега когато снимаме наобратно, това е последната, а по-натам е първото. Така, ето го селфито. Да си направим още едно. Само Славито ще снима. Така, да знаете, това с моторите няма да го забравя. Да ви покажа този път откъде да си имат и такива черепи. Покемон! Добре, после ще играем на Покемон Go. Така, първо пиши ти. Аз пиша. Тапети. Не? Не. Не. Котишня. Котишня. Готово. Добре, чакайте. Търсите. И намирате и това. Намирате го и го натискате. Знаете това няма да ви излезне първо. Ще ви излезне нито това. Ще ви излезне няколко. Това е шестото. Шестото ще ви излезне някъде около други ден. Другите, където са по-хубави, ще ви излезнат по-нататък. Добре, не ритай! Ако искате, ще ви покажа още. Не съм ги свалял тези, да знаете. Ето тук имам с черепи и такива неща. Тапети. Тук има с дракони. Вижте какви дракони. Тези образуват сърце. Ето. Много са тези хубави тапети. Аз имам такива. И тук има с татуировки. Тук има с велики. Ако търсите тапети хубави, напишете тапети на Лего и ще ви натиснете тапетите с черепите и тук ще има много хубави. Има и с торнадо, мълни, кучета, не знам си какво. Вижте какви сладки кучета. Добре. Това беше от мен. Ай, чао! Гладни акули.